Здравейте, хорица от Видеоклип БГ. Тук с мене той сега ще ви се представи. Аз съм Крауч и сега правя Adventure Map. Да. Скоро ще го кача. Ще ви направя рил на моят Texture Pack. В другия урок ще ви покажа как да си направите толкова хубав Texture Pack. Това тук е водата и лавата, тях не съм ги променял. Това ми е дирта. Не, това би трябвало да е преработен дирт. Да мога. Така. Ето го преработената земя, дето може да съдите камъка, дирта с трева, обикновения, кобълстон на дървото, сапленгите, Крауч да каже по нещо. Спал. Ко? Кай нещо. Кой да кажа, честа ми изчезва само. What the fuck. Това са сапленгите, това тук ми е... Оправи се. Кажи го, какво беше бе? На това дето пада флинт. Как се казваше? Забрави го. Гравел, да, гравел. Сен. Въглища, айрон. Злато и диамантите. Са някакви грозни. Това тук са дърветата, листата. А това е гъбата, стъклото, лафи сузули блока, не съм го променял. Това е диспенсър. И паднах в вода. Ще спрали да падам, не? Това е семстон, това е мюзик блок. И отново се превих. Това са релси. Едното е Power, значи детектор рел, да знаете какво прави детектор рела. Когато пуснете количката си на нея, тя работи нещо като Pressure Plate и захранва следващата релса да може да тръгнете. Тук е електрическа релса. Това е стики пистон, това е пистон, обикновен. Тук пажина. Тук беше. Добре, не знам какво е това. Трябва да тръва. Тук цветовете вълна. Крауч измисли второто изпитание на адвенчъра си. Не съм. Това са цветенцата, гъбите също не съм ги променял. Това е Gold блок, Iron блок, това е лафи сузули блок и това е Diamond блок, нека смешен. Това ми е TNT2, TNT, Bookshelf, сега ще напишем TNT. Bookshelf, Mosto, Obsidian, Torch, Огън, Monster Spawner, те се спалват чудовище, това е нека смешен. Това тук са стълби от дърво, това е чест, печка, крафтинг тейбъл. Това са стълби, обикновени. Това са обикновени релси. Тук са каменни стълби. Това е ръчка. Това са Pressure Plate-овете. Това е Redstone торча. Това е бетона. Това е Snow и Snow блок. Кактус. Това е клей. Ето клей. Сега ще направим клей блок. Пуснахме го. Тук е с дискове.
това ограда, това е обикновена тиква. Това тук е соусен. Причем Недарак от оригиналния текстчър пак. Това е Недарак. Това е Glowstone, портал Камада, светеща диня и Траудор. Това са дървените инструменти, кирка, лопатка, брадва и Wooden Sword. Те са каменни инструменти. И да си ги знаете, че са лопата, меч, кирка и брадва. Ето, това са Diamond инструментите. Това са златните инструменти и сабрули. Почваме от кожената. Някаква яка повитанска шапка, някакъв як смоки, някакви яки кашки и обувки. Това е кожената броня. Това е огнената броня или чен. Бронята. Не знам точно какво е. Някакъв миндил. Шалче. И то чурбарско. Това е Iron броня. Кефи. Ето така изглеждате с нея. Преди епизод ще ви покажа как си направите такъв текстчър пак. Да имате броня. Вижте пак на някакъв цар. Да. Пакът някакъв цар. Крауч. И ти имаш някакъв такъв текстчър, нали? Да, надял колена. Да. И сега ще покажа златните успехи. Някаква яка корона, някакво яко на металце, някакво не е яко. Да, това е голям бронята, приличите на ги. Сега, ето тук някои неща, които съм ги показал. Това са семена, това е жито, това е хляб, броните, това е месото, картините не знам какви са, сега ще ги видя. Епълката не съм я променил. Ако чудите какво е епълка, е ябълка. Тук не съм направил вратите. Точно както изглеждат са, тая с решетки, тая не виждате нищо, защото е хубава, селска е, са картините на някаква година, грозно както винаги. Аха, Супер Марио, да. Сега ще видя по-големите картини. Ремонт. Тръгна направо тук. Чакам след това тук. Другия бутон. Не става. Значи тук. Тук. И ще са Лоус едно. И по-част от камък. Картини, които ги видяхме. Някакви грозни. По мен не ме пипат. Да не съм ги променял. Това е седлото, количката, кофите не са променяли, редто на сега ще ви покажа. Ето такъв хубав прав.
е бъгнато. Какво стана, бе, Кралч? Паднах в лавата и май всичко замина. Не всичко за мен. О, Ох, сега да хода при релсите, от ревюто и да пътувам малко релси. Направил съм ги. Да, много съм бърз, аз се спит. Това е количка с фурна. Това е количка с чест. И това е обикновена количка. Да, малко съм я променил. Не, това тук е клей, това тук са тухли. Това са ми бокчетата, стрелите не са променяни, лъка не трябва да ми е такъв. Палка. Да виждате тук в това айтъм са какви са айтъмите. Но това не съм го разглеждал. Не съм ходил по този world въобще. Тук са осветителите за вълна, това е шугара, това е кейка. Леглото, някакво яко. Тук мога да пуснем някаква музичка, се на кефите на леглото.